Здравейте отново от CarsBG 11. При нас промоциите не свършват, напротив продължават постоянно и хората се възползват всеки ден. Искам да ви представя още една специална оферта. Това е Kia K8 на газ течна фаза, 3500 кубиков двигател, 240 конски сили. Автомобилът е на малко километри, само на 112 000. Ви представя набързо някакви екстри. Много добър и запазен кожен салон. Има подгреви на предните седалки, подгреви на задните, което е допълнителна екстра. Обдухване на шофьорската. Има Drive Mode, който променя и визията на таблото. Auto Hold система. Има климатроник, двузонов и медия, която всъщност може да ви предложим и апгрейд с нов софтуер, да си безжично да се свързвате телефона с Wi-Fi, да си качите приложения, които ви е удобно. Не на последно място, супер панорамен покрив с панорамен люк. Колата е много запазена. Не само, че ще ви предложим много добра цена, ние може да ви предложим едни от малкото сме, които имаме професионален сервис с внос на части от Корея. В момента правим тази промоция за вас. 26 000 евро на 25 с включени подарък регистрация в КАП и чисто нови гуми. Следвайте да се възползвате.